За ваша голяма изненада, аз не съм болен или стакат или от раково заболяване. Да, съм си жив и здрав прав репортер. Да, съм Густомир Велков. Здравейте. Притеснихте ли се от това, че ви разкрихме? Какво правите? Как печелите от невинността на хората? Притеснихте ли се? Обещавате ли повече да спрете да използвате мъката на хората, за да печелите? Не би казала това. За първи път имам такива проблеми. Може би защото за първи път ни сигнализираха нашите зрители за подобен вид измами. Може и така да е. Обещавате ли това нещо да престанете да го правите, защото в крайна сметка това е един вид шарлатанство, меко казваме? Значи аз изпълнявам тази функция, имам фирма от години наред, не от сега. Това, че имате фирма, не означава, че имате способност и дар. Ако приемем, макар че хипотетично вие повярвахте, че ние сме че аз съм така парализиран, недъгъв с рак, вие го това нещо го повярвахте наистина в началото, иначе нямаше да ни пуснете. Щяхте да ни изгоните на малко. Така правят всички врачки. Обаче, как ще обясните факта, че на момиче, което е жено, но има дете, няма да има дете, ако няма кърмична магия? Или нейния брат, че ще го гасне, ако не му се развали магията, това момиче нямаше брат, госпожо Вижте, Скенер. това, което е започнало в момента, една кампания против мен. Към всички, които по някакъв начин си играят със съдбата на хората, нека всяка една врачка да очаква репортер на Господарен ефир и поставено лице, защото ние се борим с неправдите. Ние показваме на зрителите как хора използват тяхната наивност и тяхните заболявания, за да печелят на техния гръб. Е ясно, че подготвен номер. Смятате ли да престанете да практикувате по този начин и да си играете със съдбата на хората по този гаден начин, който го правите? Аз смятам, че за първи път имам такива проверки и такива гафове. Ето, че жената Скенер допуска, че може да е сгафила. Кажете на колко стотици хиляди българи сте казали, че има черна магия. Кажете. Излизат, че аз нищо не познавам, че аз не виждам хората като на Скенер, че аз нямам никаква дарба и така нататък. Ами от това, което видяхме ние, така излиза. Чуто на мене. Вижте, здрави са ми краката. Нито с десния, нито с левия крак. Върно, получи малко проблем, защото се сванах в количката, между другото, от многото чакане. Малко в десния крак, да. Боряна Тотева не пада по гръб. До последно се надява да налучка нещо. От многото чакане. Малко в десния крак, да. Конкретно в десния крак. В левия беше долу. Както и да е. Но от вашите интервюта, защото ние Господарен ефир запознахме с вашата дейност, казвате, че дори премиера Бойко Борисов, вътрешния министър Цветан Цветанов и Ахмед Доган, лидера на ДПС, имат магии. Идвали ли са при вас? Това не е вярно. Твърдите, че може да лепите вилици, лъжици и ютия по вашето тяло. Да, съм в състояние на вас да ви демонстрирам. Може ли да? Може да покажем. Оп, дръж! За малко да залепите самата вие на стената. Добре, слушайте вилици и лъжица да видим дали не ги лепа. Няма как да се събличам. Питам ви лепа ли? Вие сега го придържате на гърдите си. Айде на ръката да пробваме. Ние говорим и за тялото. Ето вижте. Пада. Не, ние говорим пак пада. Да ме острите с себе шанса. Вижте, ма ви го задържате. Искате ли аз? Това залепване ли? И аз задържам. Ето вижте. Лепа ви по тялото, лъжицата пада. Твърдите, че лепите метал. Значи поредната лъжа от ваша страна. Това е залепване. Ама вие се служихте на гърдата, извинявайте много, сега вие сте жена, не мога да ви бръкна в пазвата. Това не е залепването ви. Искате ли и отия да ви покажа, че лепа? Да, но ето вижте. Аз съм го демонстрирала където трябва. Не лепи. Защо така го правите? Ето, чакайте лъжичката падна тук. Защо лъжете? Ето предната лъжа, че може да лепите лъжици и вилици, ето вашето тяло. Да демонстрирам и да доказвам моята дарба. Дайте тук 100 човека да потвърдим нещата. Както потвърдиха нещата с Тотка Тотевска, че е взимала там 70 хиляди лева. Дайте тук 100 човека да потвърдим нещата. Достатъчен е един човек, който е бил измамен, за да задейства прокуратурата. Както се случи с Тотка Тотевска. Аз съм Боряна Тотева. Няма нищо осъдиха. общо с тази жена. Общото е само, че тълпяват на хората, че имат магия. Това е другата страна, която вие приемате това. Имахме възможността да дойдем тук с полиция и да бъдете задържани, ние това не искаме да го правим. Да. Просто се надяваме на вашата така съвестност от тук нататък. Ще престанете ли да го правите това нещо или ще продължите с вашите сканирания на хората и да им сканирате джоба? Защото това доказахме до момента. Вие искате да престанам. Още сега без това ми е последния ден в Пловдив. Ще се върнете ли пак тук? Не. А в други градове? Вие сте решили. А в други градове ще ходите ли? Вече ще си намеря изход от тази безизходица. Значи да очакваме сканиране по телефона и разваляне на магии по интернет. А сега ще ходите ли в други градове също да подлъгвате така хората, да им тълпявате, че са болни от някакви неща? Говорих, че не. Обещавате? Ако ви намерим пак? Пак ли ще си направите шоуто с нас? Този път не. За Господарен ефир от Пловдив, магическо ми е Велков. Няма измама! Мъжът Скенер! Направо си страхотен!